Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия архитект Георги Козаров е училище с над 50 годишна история, което съхранява традицията да бъде регионален център за подготовка на специалисти от всички нива на строителния бранш. Но едновременно с това ние търсим предизвикателствата в глобалния свят на информацията и технологичния бум в живота на съвременния човек. В епохата, в която онлайн образованието е достъпно за всеки, ние утвърждаваме авторитета си на училище, което подготвя реални, а не само виртуални умения у учениците, които те демонстрират в реалната пазарна ситуация, в която попадат, след като оставят прага на училището зад гърба си. Този стремеж е нашият адекватен отговор на изискванията на работодателите в една страна, която е в процес на изграждане на своята инфраструктура, в която специалистите в областта на архитектурата, геодезията, пътното строителство и интериорния дизайн са хората, без чието умения България не би изградила успешно моста, по който всички ние вървим заедно. Мост, чиято цел е да ни отведе на нашето заслужено място редом до останалите европейски страни. Способните първо градят, след това говорят. Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия. Да изградим бъдещето си с своите две ръце. Имам удоволствието да работя в Сливенската професионална гимназия по строителство и геодезия архитект Георги Козаров. Преподавам по английски език и съм убедена, вярвам, че всеки ученик, който иска да научи чужд език успоредно с професионалната си квалификация, няма да сбърка, ако избере нашето училище. Тази година гимназията дава възможност на учениците след 7 и 8 клас да кандидатстват при нас в специалности строителство и архитектура, геодезия, интериорен дизайн. 22 години от моя професионален път е преминал в Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия архитект Георги Козаров, като учител по история и география. Обичам професията си, обичам да работя с учениците, да ги възпитавам, да обичат родината си и да бъдат достойни граждани на Отечеството. Всяка среща с тях ми доставя приятно изживяване. Пожелавам на всички ученици здраве и късмет. Заповядайте при нас. Интензивният курс на обучение по чужд език при нас дава възможност на учениците да натрупат стабилни знания на и за съответния западен език. Освен това, те научават и нещо повече за културите и обществата, които са свързани с тях. Считам, че им даваме възможността да бъдат конкурентно способни както на нашия, така и на външния пазар. И освен това, освен че изграждат здания, те успяват и да комуникират на западен език. Като преподавател по икономика и предприемачество, смятам, че тези две дисциплини са част от историята и устройството на обществото. Всеки съвременен млад човек трябва да съчетава тези сфери от обществото. Нашите ученици изучават и икономика, и видове строителство, и различни правни въпроси. Учениците след 7 клас имат възможност да изучават интензивно избраният от тях чужд език, съответно английски или немски. Изучаваме го по 13 часа седмично, което ни доближава до профилираните гимназии. Така че, скъпи седмокласници и осмокласници, ще се радвам, ако се видим през новата учебна година. Заповядайте при нас, няма да съжалявате. Аз избрах да се реализирам в архитектурата, за да мога да изграждам сгради, хотели, къщи и жилищни комплекси и да използвам моето творчество, за да направя нашия град един прекрасен европейски град. Аз избрах да уча строителство и архитектура, защото искам да се реализирам като архитект. Това, че в тази гимназия ме помага и в кандидатстването ми след 12 клас, защото ще имам голямо предимство пред всички останали ученици от страната, заради това, че съм учила и изучавала специални предмети, които после ще ми бъдат в помощ. Аз избрах това училище и точно тази професия, защото моето мнение е малко повече творческо
и бих искала да видя един ден моите идеи реализирани, не само в България и в чужбина. След като завърша, ще мога да имам една доста високо платена работа, която ще мога да реализирам все повече и повече. Имам приятели и познати, които са завършили тук и вече работят като архитекти и геодезисти. Плюс това, ние учениците от строителната гимназия сме винаги пред другите, защото когато кандидатстваме в университет след 12 клас, участваме в класация, която включва само и единствено ученици, завършили строителната гимназия. И с тези знания, които имаме от тук, ще вървим винаги пред другите. Аз избрах това училище, защото то ще ми даде голяма реализация в обществото, както и в строителния бранш. И препоръчвам на всички други ученици, които ще кандидатстват след 7 клас, да влязат в строителната гимназия, защото атмосферата е много приятна. Ще се занимават с инструменти, които не знам дали ще могат да видят някъде другаде. И всичко е толкова добре, учителите са доста добре запознати с материала, атмосферата е много добра и всичко е прекрасно. Избрах строителство и архитектура, защото това е една от редките специалности, в които можеш да взимаш самостоятелни решения по време на работата, базирайки се на знанията, които си получил в гимназията. Участвам в проекта "Аз мога да строя", в който мога да приложа тези знания. От най-дълбока древност архитектурата е летопис на света, защото сградите, съоръженията и пътищата в една държава говорят много по-ясно за стандарта на живот в нея от всички социологически проучвания. За качеството на построеното, за това как то ще бъде възприето от обществото, най-голям принос имат архитектите и строителите. Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия архитект Георги Козаров има дългогодишна традиция в подготовката на професионалисти от специалността строителство и архитектура. През учебната 2012-2013 година в Сливенската строителна гимназия се осъществява прием по специалността строителство и архитектура, както за ученици завършили 7 клас, така и за учениците завършили основно образование. Специалността строителство и архитектура е широко спектърна и е ориентирана предимно към мотивирани хора, търсещи реализация в сферата на строителния бизнес. Завършилите пълния курс на обучение придобиват професия строителен техник, която могат да упражняват в проектантски и строителни фирми на атрактивни позиции, като мениджър, технически ръководител или експерт, в областните и общински технически служби, в фирми за търговия и производство на строителни материали, в фирми за недвижими имоти. Успешно завършилите Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия архитект Георги Козаров имат възможност да продължат своето образование в висши учебни заведения и ако изберат университета по архитектура, строителство и геодезия, те ползват предимство пред останалите кандидат-студенти. И тъй като строителство винаги ще има, заповядайте при нас, за да бъдете част от хората, които ще преобразят света в едно по-приветливо, комфортно и подредено място за живеене. Да изградим бъдещето си с своите 2 ръце –